Претърпели сте смяна на тазобедрена става или друга операция, при която изправенето е трудно. Трябва да се грижите за ваш роднина, на който изправенето е трудно. Представяме ви удобно болнично легло, което прави изправенето и обслужването на нуждаещия се в пъти полезно. Нашите легла са проектирани да облегчават. Те правят изправенето полезно и намалят риска от падане, благодарение на подвижните си страници. Изключително удобни са за хора, на които им се налага дълго време да са на легло. Имат луксозен дизайн, който придава комфорт. Част от новите и модерни болници разполагат с такива легла, не е нужно да закупувате такова легло, защото са скъпи и може да го наемете под наем, контролира се посредством дистанционно, леглото е с помощна стойка за изправяне и странични прегради, отдава се под наем само за рамките на област Пловдив. Вижте повече информация на нашият сайт или се свържете с нас на телефон 0897477644. Досега над 100 клиента останаха доволни от нашата услуга. Доверете ни се и се погрижете за вас или за вашите роднини по най-добрия начин, като им осигурите от нашите легла за възстановяване. Благодарим ви!